Здравейте, да взема да снимам нещо, че скоро нищо не съм качвал, защото все няма време, все нещо друго се занимава. Ето, кола снимаме едно Porsche Macan. Пристигнал от щатите. Иска навигацийка, ама навигацийка йок. Що? Защото има карти за щатите. Ще трябва да му качим за Европа. Следва апдейт на софтуера, качване на карти, активиране и така да може да се ползва това нещо в Европа. Ядем докъде е стигнало. Ами джурка се. Чакаме да се обнови. Белким да излезе Европата. Така, готови сме с Поршето. Даже го прекодирах. Вече хващаме и четните честоти за Европа. Ходи си на четни. И мап. Вече имаме Европа. Да приближим. Вече имаме функционална навигация. И така. Чао, чао.